Oh fuck. Hi guys. Welcome to fucking no, sorry. Така хора. Нямам какво да правя. Пишете долу в коментарите какво могам да правя в 8 часа. В момента това е първия ми канал. YouTube. Sorry. Вече без глупости. Така. Който цъкни лайк на това видео и се абонира за канала ми, ще спечели чиста нова раница и с комплект мърч и панталони и също химикали. И шалки също. Обещавам. Ако се абонирате много ясно, ще направя giveaway. Айде, чао хора, да по-добре да се държи за мен това. Чао!